Добър ден, добър ден. Казвам се Кристиан, някои от вас ме знаят, някои не. Днес съм решил да направя така едно малко по-информативно видео за инструмента Каба Гайда, за да ви обясня малко по-подробно за неговите части. Така, може да започнем с ручилото, като ручилото е тонът, който издава този тежкия звук, който малко ще го чуете, като ручилото се състои от три еклемета. Това е най-долното, това е средно и това е горе еклемето, което се вкарва в главината. Като това е пискуна на ручилото, който издава реално този тежкия звук и без този пискун няма да се състои никакъв звук. Така, за ручилото това е най-общо казано. Също така се настройва, но за настройката може да направим един отделен клип направо. Има най-различни техники за настройване, за да е най-удобно. Това е буквално, бих казал, сърцето на гайдата. Нарича се гайдуница. Прави се от дърво, различни слива, дряни и така нататък. Тя също има пискун. Този пискун издава едни леки трептения и от него реално идва целият звук. Не знам дали ще може да видите, но да, това е пискуна. Без него, този тук на гайдуницата, който е, и този на ручилото няма как да стане нищо. Няма как да се възпроизведе никакъв звук. Това е мях от Яре, между другото, като има три главини. Тук, която главината, тази е от трок, за гайдуницата. Това е духало. Тук надувате и вкарва въздух в самия мях. Тук имаме втора главина, която е отново с кост. Тази е с кост. Тук имаме трета главина, отново с кост. Айде да направим сега една песен. Харесай и се абонирай за още.